Иска ли Бони да бъде маминка, тире баба? Иска ли? Наистина ако... обаче. Аз мисля, че човек няма който да не го иска това. Когато му дойде времето, когато Господ реши, разбира се. Разсърди ли ти се Миша за твоята дъщеря, след като видя всички отзиви и всички спекулации, че Бони наистина е станала баба вече? Не, не се разсърди, не. Няма защо да се сърди. Първи момент тя е коле, мамо, а сега си помислиха, че едва ли не аз съм родила. Викам, мамо, спокойно. Не се разсърди, но така малко тя е по-обрана, по-свита. И да, но всичко е наред.